Здравейте, тук аз не ги бъдам. И това е седми видео. Представя добре. Няма да игра... дълго. Знам. Ще видим. Примерно има 15 рунда, аз ще игра 5. Това... После ще направя друг епизод за... първи епизод на... като Team Fortress. За първи епизод на самата игра. Защото е много готина. Сериозно ли ще ми бъкне са? Сериозно ли я да зареде? Базиката ли се? Базиката ли се? Сериозно ли я зареди са? Контра! Ей, компис. Те остава 4 рун, значи... Да, 3 рун. Значи ще изиграя той и малко. Така. Вие се бихте... Да чакава. Много бързо умрех. И това сега ще поверим. Какво? 6 на 7. ДЛК 40. Но майте вече само за терористи. Опитам да намирам. Ще играем в Италии. Кто знаешь? Просто искам играем в Литию. Новая гочина там. Не имам тигра. То ясно, че ще играем в Италии. Итал. Саш, съм терорист. Айде бе! Let's go!
Jacqueline. This. Ще ме целиш 50 пъти, 50 пъти ме целите и пак умреш. И са, моля ви се. Ма да спадате на толкова ниско не мога. Е, терористи, почели ме. Fire.
Roma tu foarte nu eu. Thank you.